Трябва да снимаме пристигането. Къде отидоха котките? А, пи. Къде спутница е? Латка, ма. Пенки. Дивки. Диво, диво да е така. Кой ма затвори, бе? Айде, ма, влизаш ли? Борко, какво се разлага, бе? Окей. We are here again. Чопсля. И то съм пораснал, бе. Кой меч? Ти с дребните порасна ли вече? Ти не беше ли дребно? Ага, е, тади да. Alright. Ah, okay. Смешно. Къде ти се прат? Къде ти се прат купоните? Оставай да си прат партата. Кой за критика? Кой за критика? Кой за критика? Какви са станали мърляни, значи? Е, мърляч! Да, някой казва скръц. Някой казва скръц. Тя някакви други котки била имала там. А, някакъв плък са изяли тук. Много интересно. Да не го стъпчете. Писи, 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 писи. Where is the cat? Where is the cat? Писи, писи, писи. Is there a писи? Should I found some? No, писи. Писи, писи. Къде си писи? Писи, писи. Я писи. Но писи. Sometimes they hide here. No one here. No писи. Full of whips. There yet. Bernie, Bernie. Where is the freedom? Okay.